Това ни е газовата магистрала с Гърция. Пандемията забави малко, но това е най-геостратегическият проект, който правим. Защото за първи път даваме възможност да се движи газта от юг на север и от юг на запад. Нашите приятели от Сърбия също диверсифицират и затова той е от изключителна стратегическа значимост за целия регион. И за Румъния включително, и нататък. Той е изключително важен и за Чирен, газовото ни хранилище. Защото там ще дадем над половин милиард за разширението на Чирен.